Извинявай, ла, ла. Не, това се това не е. Чакай, чакай. Виж, мамо, ти не си пантофи. Да не дадя пантофите. Мамо, домакинка. Ти се снимаш това пантофи. Домакиня. Моли. Достани и пеш. Хайде. Моли, айде. Виж къде е. Виж къде е. Тя се предстои. Моли. Чуй се, те искат да му излъжат нещо. Не, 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 дръпни се, Лия. Ела тук. Ела тук, тя ще дойде там при тебе. Моли, ела тук. Стики! Ела, мама, мама. Моли, ти сме. Моли, моли. She knows that this is a very important decision. Ще чакаме, бе, докато избереш. Идентичката, виж, и това. Моли, виж, и това. Виж колко неща има, виж. Виж колко неща. Сладка, милинка, сладка. Най-опоредното бе. Чакай, чакай. Не, то не се решава лесно това. Еми, да. Брат, каза това е за цял живот избора, не са. Какво гледаш, милинка? Виж, а това е така да се пригледа. Ще се пригледа да си сита. Да си хлебърка. Ти го сега, айде, пъжа. Не прави това лице, защото ми дрежи. Къде ба? Къде ба? Трудно ни се. Топа! Ела, ела! Тихо, не говорете. Чакай, тя ще се върна. Притесняваше, седни. Ма той не я виждал. Виждаш, че тя е тук пред мен. Май тя се обърна. Тате, тате. Лека ще отидеш отгоре. Тате, боже, бе, стой. Оле! Абе, там, чакай, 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 бе, чакай, няма, чакай, бе. Чакай. Той ти сложи пари, да няма пари. Чакай, после, добре. Ето, давам ми. Дай, дай пари, дай пари. Дай, дават пари се. Ела, ела, че тя избира. Ела, бам, ела. Лия. Айде, сега не е подходящо. Детето чакай, изчакай. Спокойно, спокойно. Да седни там. Съде, Лия. Не, добре, чакай! Ти хоча се да стига, ще дойда, че дойда, дела само. Лия е лапа сам. Седни, седни. Ето, лъжайте, нямайте. Къде? Лия, моля, моля! Лия, къде си да му? Не иска да избира. Лия, ако дойдеш, ще и там нещо. Да. Моли. Ще дойдеш. Не стига, бе! Ти чакай, че не сиваш. Не сиваш. Не иска да направи. Къде? Виж, ето цигулката, цигулката. То няма да стане. Не се знае. Няма да се знае. Виж, виж, ти не помагляш. Бабо, ясно махнете вие от там всички. Да, ай, ти се мръднете, да. Ще разсейвате и... Ама, вие трябва да тръгнем от там. Добре, да, ама не, не. Толкова много хора. Ми, тук съм. Къде? Айде, виж. Виж какво ще изглезе. Нели? Кой ще изглеждаш? Нели? Балона? А, къде е Нели? За забавление. Къде е Лия?
бе дете. Да, бе, стига, бе, дечо. Ще млъкнеш ли? Чакай се. Моли, какво ще изпреш? Айде, че свърши паметта на айфона. Лие. Ще му свършат батериите на началника. Много, къде е Бозо? Е, съде. Чакай малко. Тате, тихо, ще изби. Мамо, по-спокойно. Не, бе, Моли, какво ще... Бобо, къде е? Now, she touched the keyboard, isn't that it? It's not a big... Удари интервала. Spacebar. Okay. Bravo. Bravo. Now, wait a second. We have a winner. She may have a second. Okay, we'll see, but it looks to me like she's typing. Two hands counts, right? Oh.